ideaal nog eens twee. Dan lee Annabel. Oh, charmant, no chicos, no magnifique. Сега се завъртете. Как да се? Така. Вдигнете ръцете сега. Вдигнете, вдигнете, високо, високо, да. Гриши, приличаш на тоя червения от тримата мускетари. Това е висша мода, не карнавал. С този костюм на модния подиум в Париж ще е писък. Пристани, Анабел. Гриша, ама биска ми за мен един костюм. За тебе е старото ми, Расо. Що? Щото владиката приема само духовни лица. Не мога да се виж при Господ по дънки. Ох! Сори. Сори, сори, ама... И как така го решихте от днес за утре?